Здравейте, приятели! Този видео ще бъде малко странен за вас, но аз просто искам да покажа моите неща на Сой Луна. Имам и килим, но за жалко е от другата страна. Не знам ако ще го покажа. Добре. И да започваме с първо с вас. Здравейте. Добре. Първото нещо, каквото имам. Здравейте, имам още една тениска и още два. Още две къси гащи. Още един къси гащи. И едно кли... не. Един клинче розово с... Добре. Добре, това ми е пижамата. Но аз не я правя като пижама, защото не спя с нея. Много ми е топло. Е тук. Има емоджи. Тук пиши... Бе... Унике. Тук пише Омо. И тук има една каска. Една каска, къде е с три звездички. И къде има хаштаг. Добре. Да. Това е 140, 134. Малко ми е малка вече. Не знам защо. Но беше с едно клинче розово, къде нямаше нищо. Нямаше снимки на Сой Луна, но имаше етикет, къде пише Сой Луна. На испански означава аз съм Луна. Аз Луна. Ама аз съм Луна. Сой Луна. Да. Добре, следващото имам е таз. Ако мисли, че ми е голяма, невярно, това са ей така. И това е на Сой Луна. Тук е Луна и там са краката и са скънките. Има едно еможи, тук е едно еможи, къде пише ОХ. И отзад е така. И ей така е, много ми харесва. Имам и друга, къде има много лунита, но за жалко се е мръсна. Еми, като ядох мармалад, кой искаш? Добре. И това са ми къстега, що ако не ми вярвате, може да видите. Това беше с една друга лузичка. Тениска. И тук пише Сой Луна. Ей така. И брат ни има същите и той първия път помисли, че са нейните. И аз после отидах тук от стата, облечих си клин, облечих си тези, казах, виж, тук пише Сой Луна. Той каза, не, тук пише моето име. И да, ей така. Имам и още други неща на Сой Луна, но не можах да ги намирам и съжалявам много. Добре, следващото, чакайте. Чакайте. Добре. Добре, после ще започнем с лаковете, с парфюмите, къде е там. Добре. Това на Сой Луна. Това са 4 евро. 3,99, 4. И има много малко.
Мирише много хубаво и сладко. От кик. От кик. И ето кисело нам. Много я обичам. После ете са едни лакове, къде баба ми ги изпрати в България. Джонези, къде аз получих от тук са детски. А тук от България тя ми даде оригинални на Сойлуна. И тук някъде пишеше Сойлуна, но струши. А, не, това от тук, каза брех. Струваше 1 евро Теди. Беше на Сойлуна някъде тук. Пише Сойлуна. Добре, как да е. И... Ей така. Жълто. Така. Рисувам много хубаво. Добре, после тук имаме розово. Ей тук пишеше някъде Сойлуна, ама... Нещо не го намирвах. Да, малко тук. То с розово е същият като на Елуна, т.е. на Карол, Севижа. Аз още нямам кънките, защото тук струват там 100 евро. Добре, после имаме едни очила, къде също пишаха някъде с Елуна, баща ми ги купи с ето с парфюм. Ай! И ми купи един билет на Сойлуна в Франкфурт и отидах на концерта. Много се радвах. Тоест билета беше от майка ми и баща ми, а това и това беше от баща ми само. Е, тези трябваха 50 цента. Това, както ви казах, 4 евро 3,99. И ей това е гребен. Тук, е тук пише жирозово Сойлуна, но нещо се махна сега и много харесва. Ми харесва. Ето. Здравейте! Виж, скакат снима, там има друг. Там има там. И там вътре, къде има телефон има друг. О, Боже мой. Тето, о май гад! О май гад! Те са много дрижи. Така. Много хубаво се чеша. Ето, то ти прави така кадрово. Понякога ти прави право този гребер. Много ми харесва. И най-хубавото нещо, къде ми харесва от майка ми, е... Сега си спомням, че имах една тениска такава с тази луна. Добре, тук е луна, къде си вържи кънките, ролкови кънки. Ей тук пиши... What you? И... Ох... Да. И отзад е така. Ей, това е много и яко, тук пише Сойлуна. И тук е много голямо. Ей, тук е на сърце или лаво. Ей, така, те са 37 номер за спорт. Пръчахме от Ебай, но Ебай този ще ни... Ето тук. Тук е, има един жълт, тук има друг жълт и тук има един голям жълт, тук има два жълта. Е така, тук има две, там има едно.
И да, ето това. И ето може много неща. И така, ето това много ми харесва. Те са за спорта, това са бели, чисто бели. Те са нови. Преди имах 3/4, но бяха много малки. И да. Добре. Приятели, дано да ви е харесал този видеоклип и ще покажа на село на такос. Ето. Там е амбар и луна. Ето тук пише Селун. Кой не би го харесал? На мен много ми харесва. Ей, тук имам... И да.